Здравейте на всички и добре дошли, и днес ще направим смееш се, губиш, и ако се смея, ще си удара един шамар ето тук, или ето тук, зависи от коя страна си избера. Затова оставете по някакви се абонирайте и също така не забравяйте напоследък в Instagram, това е задължително. Така, знам какво ще кажете долу в коментарите, качествен контент, не ме интересува. И ако се търсите нещо, което допиете, енергия, напитка или нещо подобно, но лак е за вас. Линк ще има за тях долу в описанието, проверете ги какво, що, има различни вкусове. И без повече да говоря, нека направо започваме, на сцената са удобно и може да направите челенджа заедно с мен, ако искате. Игри, гейминг периферия, книги, мърч, играчки, пъзели, всичко това може да вземете от Озон с промокод GF19 за 10% отстъпка, като така помагате на мен и канала. Така. Няма се да смея. Е така. Добре. Поне тук мога да се смея, защото... Колко му е един шамар? Добре. Какво става сега? Какво чакаме? Окей! Ох! Тук е малко мърч. Така. Добре, какво е това? Не, горката маца. Honestly, if I saw that damn thing in my living room, I'd stomp on it until it was a small brown stain. Дебе, майте, Бейби Йода. Ей, какво ще правят? Не. Край. What? Това няма да свърши добре. Да! Кво? Не? О, фак. Такива шамари момиче ми не е бил. То мен не ме бият. Джески. Не, това съм гледал. Какъв е смисъл на живота? Не, мацата! Това котка ли какво е? Не знам се, ма много високо. Ох, стана ми червено май. What? Не ми е нищо. Това котка и падна на пясък. О, не. От кой беше тоя филм? Та серия от кой филм? Не си е. Ай, какво беше това?
Това поне го разбирам. Добре, това ще бъде копирайтното всичкото. А, не, не, не. Фак. Окей. И двете по една страна. Калавка. Не. Сутрин време, ставате като се първа смена, два такива загреват си тръгват на училище. Не, това сега ще се базика стига, човека припаднал просто. Не. Бац, какъв е този акцент? Chilling downstairs. От бът. Мо страно. Fuck. So many of them. Oh my god. Who had the fucking way? Who did it? What? О, не, продължаваме. Да, стана червено. Край, изпускаме. Didn't really notice a great deal of difference, do you know what I mean? But a lot of women would take 4 to 5 times of the amount that I take. Would take? Yeah, would take. Farahu! Край. Boomer. Stay dripped to the feet, night ticks on fleet, fuck with it, fuck me, fuck shoddy, fall free, ain't no killers, I'm just killing all these beats. Killers, I'm just killing all these beats. Oh. Hey dog, you get some ice cream? No, only a spoonful. That's a war face. Now let me see your war face. Bullshit, you didn't convince me. Let me see your real war face. Did I really just forget that melody? Не, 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 не. Това ще бъде копирайтото всичкото. Fuck. Айде. И вече е при SpongeBob. Strip DVD release. My name Jeff. Не разбирам. Джеф. Our name is Jeff. Marvel. What the fuck? Това не... Добре, какво е това са? Какъв то мод на CS? Нека да ми обясни. Интересно. Може да го правда?
Ай, това съм го играл. Като дете и страдаш по телевизора. Кво е това сега? Бумари. Бре, какъв смисъл от TikTok? Да, да, винаги, винаги, винаги да не пищи. Винаги. Винаги спира на една секунда. Както и да е, хора, ще да изпадна тук що. Но това беше целият клип. Надявам се ви е харесал. Ако е така, не забравя след по лайки, абонирате. Кажете ми долу в коментарите какво желаете да видите следващо. Абонирайте се. End of get. Stay cool. Tell me that you love me, even if it's